Окей, хора, намирам се на един много OG спот, който имам чувство, че е от миналия век. Буквално. Много е занемарено. Но вчера се присетих за него, или конкретно за тази прекрасна гума, която по-рано поразчупих малко и имам чувство, че може и да падне всеки момент, но не е сигурно. Ще се види днес дали ще издържи на напрежението. И да, почваме. Това го пробвам за пръв път и е супер яко. Пак ще опитам и се надявам да не се разцепя. Естествено, че първият път ще вържа, после няма да имам късмет. Не знам, случва ли се да направите някакъв трик без да искате, както в моят случай, и след това да опитате отново и отново и да не се получава, а да правите нещо, което вече можете, защото на мен ми се е случило доста често. Преди мисля, че бях така с предно салто. Бях забрал предно салто. Защото се бях маниачил да правя предно с половинка или предно 180 и буквално бях забрал предно. И дори да не исках, пак се обръщах за половинка. Та сега в този случай се получава точно това. Но ще опитаме да го поправим. Успях. Happy days. Окей, стана 2 или 3 пъти, но какъв е проблема сега? Всичките ъгли, от които съм снимал, не струват. Ще пробвам от този, който мисля, че излезе най-добре. Умрях. Тук в рамките на 10 секунди после се разцепих. Опитах, но не става. Това е много специфично. Трика не е труден, но просто не става. Опитах се няколко пъти и не се получава, така че оставаме го. Добрите опити остават на страна и продължаваме. Изкачаме. Това като за първи двоен беше доста тежко падане. Може би завъртането беше бавно, не знам. Но ще опитаме отново и отново и отново и отново и отново. The rest is empty with no brain, but the clever nerd, the best MC with no chain you ever heard. Take it from the Tech 9 holder. They bit and don't know their next shine from Shinola. Everything that glitter ain't fish scale. Let me think, don't let her faint, get Ishmael. A shot of Jack, got her back, it's not an act stack. Forgot about the cackalack, holler back, clack, clack, blocker. Villainy, feel them in your heart, chakra, chart topper. Start shit stopper, be a smart shopper. Shot a cop day around the way, about the stable. Who to know is too motor, wonder where the shooter go. About to jet, get him, not a bet, get him. Let him spit the venom, said him got a lot of shit with him. Let the rhythm hit him. It's stronger in the other voice, we makes the joints that make him spread them butter moist, man, please. Stage made of panties, from the age of baby hoochies on to the grannies. Man me the dough rake, daddy, the flow make her fat.